връщаме в свитване и съм много гладна, но това е друга тема. С дрехи съм, нищо не съм махала, просто веднага дойдох и ще ви кажа какво се взехме там. Така, чанчите са две. Ето тази, а другата е ето тази. Така, почвам с първата чантичка, която е по-малка. Иначе по другото си направила онлайн сайт. Ето пише. Аз отдолу ще ви напиша, но да. Първата е тази, която е една купчица, не знам колко струва. И бележката не е от мене. Ето това, което се води шкафче за ключове, където ги скачате. Сега ще го отворя и може. Хора, има такова пукане. Това е невероятно, много обичам такава. Такива. Иначе това нещо ето така, което се отваря с магнитче. Тук ето така, с магнит. И тук има 3 ленти за тук горе има 3 ленти за ключове и долу. Не ленти, не такива закачавачите за ключове. Отзад има ето такива като, не знам какви точно да ви кажа, на който може да се виси някъде, но аз нямам да го иначе на живо са много красиви елементите. Не знам колко е това. За това не знам цена, но за всичко друго да ви казвам цени. Сега ще го прибера. Няма да го прибирам. Само в кутията. Така, но изчакайте. Така, продължаваме. Тази скърба вече е празна, следваше само това в нея. Да, не е нашата покупка. Ние с война си взехме 1200 неща. Чантата тежи адски много. Сега започвам с нейните неща, може би. Да. Бележката е тук. Да. Първото нещо, по бележката ще я давам, защото да. Първото нещо е стикери. Възнаграждана пише. Възнаграждана. Не знам какво е това. Ами, за стикерите, аз горе-долу не знам кои колко струват. Ще ви казвам, защото те са много разбъркани и не знам кои колко струват. Така, стикери личица са ето тези стикери. Те са 99 стотинки. Те са много хубави. Ето такива. Има такива. Има такива. Личица, усмихнати. Има такива. Има такива квадратчета с личица. Има и такива личица. И няма други. Това са 99 стотинки. Продължавам с следващите стикери, които са същите, само че с набухалчета. И те са 99. Така. Ето. Така. Бухалчета. Така. Така. Вие не ги виждате, но да, съжалявам. Така. Така. На дървчета са. Тук кръчета с бухалчета. Така. И няма повече. Така. И последните за 99 стотинки са ето тези на сърчета. Абсолютно същите, само че има най-различни видове сърчета. Като тези. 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 Тези са много хубави, между другото. И няма повече. Това са трите книжки по 99 стотинки, които са. Имаше и на принцеси, но аз избрах тези три, защото са много сладки и много ми харесват. Какво ме поче? Така. Всички ти са по 99 стотинки. По 1,99. Така, ето ги. Айфелова кула, стикери 1,49. Ето тези стикери са 1,49. Много са готини. Така. И те струваха 45 стотинки. 45 стикера са. Ето. И струват 1,49, 1,50. Така. И следващите две книжки са по 1,99. Те са такива. Едната е такава, другата е такава. С по 1000 стикера са. Така. Първата книга, страниците са и много различни стикери. И да, различни с числа, с буквички, с какви ли не няма. Да, в тази книжка има тук личица. Това всичко е личица. Да, много съм щастлива за тези стикери. Има такива. Това не са личица вече. Някакви буквички, числа. Тук, да, ама страшно много има такива, да казвам тези хора. Такива пак, някакви, да. Такива, такива. Тези май ви ги показвах. Да, и няма повече. Тази книга е с такава звезда. Тази книга е с така. Различни са.
Така, защото в тази книга има такива са първите с ябълки, не знам. Пише. Следващите са пише Good, Smile, Star. Да. Има и Wow. Ето. С личица има. Да. Има и с, има и без. Тук са пак нещо подобно. Така. Аз набързо ви ги показвам. Тук звездички, всичко с някакви с надписи. Тук пак ябълки има. Тук са... Да, тук пак са същите. Тук пак са същите. Те се повтарят, мисля. Да. И пак. Да ти раздържи ли лицето за две клейки само, че много... Съжалявам за това, но ще я ви за това. Така. Ето ги тези две книги. Значи общо си купих. Сега ще ви покажа. Не, аз ги купих. Но сега ще ви покажа колко дебело. Ето толкова стикери си купих. Нямам търпение да ги налепа. Така. Тези двете книги струват по 1,99. Аз май ви казах. Не знам. Да. Но много стикери си харесах. Така. Продължаваме с следващото нещо. Побележката, което е блок, че за рисуване. Взехме го за това, защото когато ми е скучно и обичам да рисувам, затова с 100 листа, ето такова блокче, бели листи, което струваше 3,49. Имаше и с 50, но не излизаше изгодно хичета. Взехме с 100. Така да. Продължавам с следващото нещо, което е съд за олио. Сега ще ви покажа. Който е... ето това е, което е за олио. Струва 1,99. Така. И ето това му се отваря така там. Да. Като чашка е. Да. Може и само така да се използва без затварачка, но може и с, за да не се проши олиото. Така, така изглежда. Но ви е много интересно смятам това. Така, следващото нещо е... кое е това? 79 стотинки. Шнола. Ето тази шнола война си взе. Така. Шнола на война. За 79 стотинки. Така. Продължаваме с следващото нещо, което е ластици 12 броя, черни, пак за нея, аз си много ластици. Така. Айде се руши. Ето ги, 12 ластика са, да, за 99 стотинки. Следващото нещо е лепило, ето такова, не за мен, аз си имам такива, в миналия Jumbo Haul сте ги видели, може би. Така, ето, това е едното. То е само едно зелено взехме. Така. Не за мен, да казах. И последното нещо е парцалено килимче. Така се води. Сега ще ви покажа. То е ето такова. Може да си позе. Просто да, че има много такива. И се скъсаха и с това си взе ново. Това беше Jumbo Haul. Ако ви е харесал, се абонирайте за мен. Дайте му палче нагоре. И се надявам да ви е било интересно. Чао! Обичам ви и до скоро!